Здравейте и добре дошли обратно в моя YouTube канал. Аз се казвам Кики, а в този канал си говорим за женско здраве, хормонален баланс, поликистозни яйчници, други хормонални проблеми, спорт, сън, стрес и какво ли още не. Надявам се да сте добре и всичко при вас да е окей. При мен последните седмици бяха малко по-натоварени от към работа, някакви други лични и социални ангажименти, в същото време опитвайки се да бъда постоянен със социалните си мрежи. Въпреки това съм добре, аз не се оплаквам, но съм в лутеална фаза. Скоро предстои да съм и в менструална и именно за това реших да си дам така малко То не, че голяма почивка тази седмица, но да не се претоварвам с ангажименти, защото, както знаете, говорила съм и преди, в хотелната фаза е особено важно да си даваме нужната почивка на нашето тяло, да така си усети хубаво абсолютно всички симптоми на предстоящата менструация, да си починем, да не се уморяваме и така нататък. Дори две от тренировките вместо сутрин преди работа си ги направих вечер след работа, колкото и да не обичам, понеже е много натоварено в фитнесът, но просто не можах да стана толкова рано, както и да е, това е друга тема. Но нека сега всъщност преминем към темата на това видео. Както сте видели от заглавието, ще говорим за инсулиновата резистентност. Така една диагноза, която в последните години също придоби доста голяма известност. Да се говори за инсулин, да се говори за кръвна захар. Всъщност то не че е нещо ново. Ние примерно за диабет, преддиабетни състояния знаем от години наред, но за инсулинова резистентност започна да се говори сравнително отскоро и от инфлуенсъри в социалните мрежи, от лекари и общо взето, да, за съжаление, доста жени биват диагностицирани именно с инсулинова резистентност напоследък и по-млади, най-вече по-млади жени. По принцип знаем, че тези метаболитните нарушения, както и поликистозата, се проявяват в по-младите репродуктивни години на жената. Така че днес ще минем през основните неща, свързани с инсулиновата резистентност, тези неща, за които аз знам. Аз като човек с поликистозни яйчници имам някаква доза инсулинова резистентност в себе си, просто не е толкова силно изразена, както е в някои други случаи. Но за това нещо съм говорила и преди, че жените с поликистоза всъщност, т.е. някои лекари казват, че всички жени с поликистоза имат и инсулинова резистентност. Други казват, че това не е така. Аз не знам на кое да вярвам. По-скоро за мен при всеки е индивидуално. Аз за себе си мисля, че имам някаква степен, но по-ниска. И сега от известно време, от последните няколко години, като се грижа по-добре за себе си, за начинът си на хранене, за това да имам редовна менструация, смятам, че нещата при мен от към инсулиновата резистентност сега са добре. Така, както казах, наистина напоследък чувам доста жени, че са диагностицирани с инсулиновата резистентност. Самото име резистентност, т.е. нашият инсулин не усвоява добре приетата захар от храната. Сега малко да обясним всъщност какъв е процеса. Панкреасът, който е част от нашата храносмилателна система, човешки орган, отделя хормонът инсулин. Когато ние се храним, особено с храна, която е богата на въглехидрати, знаем, има бързи, бавни въглехидрати, няма значение, всичките те имат захар в себе си или глюкоза. Тази глюкоза, когато влезне в нашето тяло, инсулинът, който се отделя от панкреаса, има за цел да я разтвори в нашата кръв и всъщност да спомогне за усвояването на глюкозата от храната. Обаче при инсулинова резистентност, при преддиабетно състояние, пък и при диабетно състояние, както и при други хормонални проблеми, какъвто е случая с поликистозни яйчници, има развалена функция на самият инсулин. Т.е. той не разгражда правилно приетата захар, т.е. приетата
глюкоза от храната и затова се повишава нивото на кръвната пък захар. Кръвната захар не е нещо опасно, всеки от нас има кръвна захар. Трябва да се следи тази кръвна захар, да е в нормите и така нататък. Знаем особено с възрастта, но и не само при някои здравословни проблеми, кръвната захар може да се покачи значително. Защо това се получава? Защото има някъде развалена комуникацията между клетките. Клетките си говорят, така да се каже, те изпращат сигнали до мозъка, но всъщност тази сигнализация е нарушена и тялото, всъщност т.е. панкреасът започва да отделя все повече и повече инсулин, защото вижда, че тази захар от храната не се разгражда правилно или достатъчно. Така че панкреасът в един момент започва наистина да отделя много инсулин и всъщност се стига до едно такова състояние, наречено инсулинова резистентност. Инсулиновата резистентност е предшественик на състоянието пред диабет и съответно на диабет тип 2. Доста хора има всъщност диагностицирани и с диабет. Защо се получава това? Причините са няколко. По принцип е установено, че човек може да бъде предразположен към развиването на такива проблеми. Не е нужно самата стигма, че хората с наднормално тегло имат такива проблеми, не е вярна, защото има хора, които се изглеждат съвсем добре, нормално, слаби са и така нататък и отново могат да бъдат диагностицирани или с инсулинова резистентност, или с поликистозни яйчници и така нататък. Тоест, това за мен не е фактор. Естествено, че е причина, която може да доведе до такова състояние, но не е единствената причина и не е задължително при всеки да е така. Тоест, като всеки вид метаболитно нарушение, тук има фамилна обремененост, т.е. наследствено, генетично да се предават такива неща. Също така, естествено, когато се води заседнал начин на живот, се храниш с некачествена преработена храна, пълно с токсични вещества и така нататък, водиш заседнал начин на живот и нямаш достатъчно движение в своето ежедневие. Общо взето, такива неща, естествено знаем, повишен риск се води от тютюнопушене, от прекален прием на алкохол, който натоварва и черния дроб на панкреаса. Много могат да бъдат причините, но наистина при всеки е индивидуално. Смята се, че всъщност между 30 до 40% от възрастното население, тук става въпрос за глобален мащаб, е диагностицирано с инсулинова резистентност. То интересно всъщност е, че много хора имат инсулинова резистентност, но не знаят, че я имат, защото не при всеки го се проявяват определените симптоми. Кои всъщност са те? Най-честите симптоми, това са постоянното чувство за умора, една такава летаргичност, нищо не ти се прави, нямаш енергия за нищо, което е доста сходно и с поликистозните яйчници. Друг симптом, това е нарушен сън, отново вследствие на прекаленият инсулин, който се отделя, на нощните пикове на кръвната захар, които водят до будене през нощта, до некачествен сън и така нататък. Отново това се среща и при поликистозата, пак казвам. Други симптоми са покачването на килограми от нищото и съответно много трудното сваляне на килограми. Ето отново и при поликистозните яйчници, това е наистина огромен проблем, който се среща доста често. Хора с инсулинова резистентност имат постоянната нужда да ядат нещо сладко и постоянно търсят някакви въглехидрати, без действително да им се яде нещо. Просто защото именно заради тази нарушена комуникация между клетките, тялото всъщност едва ли не осъзнава, че ти преди малко си се нахранил и търси отново да яде. Има един такъв нарушен сигнал между главни хормони, които са хормонът на ситостта, който се нарича грелин, и който всъщност сигнализира на мозъка, че ти си се нахранил, че нямаш повече нужда от храна и така нататък. Тук има нарушена комуникация от този хормон към мозъка, съответно той не подава правилния сигнал на мозъка и отново се търси някаква храна. Именно за това доста често хората с инсулинова резистентност постоянно имат нуждата да се хранят. И то пак казвам не защото са гладни физически, те физически не изпитват някакъв глад, но поради тази неспособност
правилно да бъде отделен инсулин от панкреаса, който да разгражда приетата глюкоза в кръвта, се получава и такъв дисбаланс, такава развалена комуникация между клетките в тялото, които всъщност сигнализират на мозъка, че е време да ядеш или пък време е да не ядеш вече. Тоест всичко в нашето тяло е някаква комуникация между клетките, всяко нещо е вследствие на друго и искам да го обясня просто по по-прост начин, така че да не ставам и аз твърде научна, понеже така си го обяснявам и на себе си. Това са неща, които реално учих и от двата курса, които изкарах. Просто комуникацията между клетките има ли някакъв нарушена функция, се стига до такива проблеми. Други симптоми, както казах, трудното сваляне на килограми, именно поради задържането на мазнини, поради високия инсулин, и това всъщност допринася за това човек трудно да може да сваля килограми, постоянно да седи подут, подпухнал, да задържа вода, да не се чувства добре в себе си, в кожата си и така нататък. Отново това се среща и при полекистозата. Както съм казвала и преди, всъщност те наричат полекистозата диабет на яйчниците, защото при полекистозата има нарушение и в половите хормони, естроген и прогестерон, но пак казвам, за това съм говорила в друго видео. Смятам, че е важно да засегнем и други симптоми, на които аз лично обръщам много внимание, а именно това депресивно чувство на агония, на тревожност, което съпътства всички метаболитни нарушения. Когато има някакъв дисбаланс в нашето тяло, когато има дисбаланс между нашите хормони, между нашите витамини, нашите минерали, общо взето има някаква развалена комуникация в нашето тяло, между клетките, между органите и така нататък, някаква развалена функция. Това да не кажа 100% случаите, но наистина огромна част от случаите води до склонността към изпадане в някакви такива депресивни епизоди. Доста често, аз по себе си го казвам, имайки опит с полекистозата, съм имала такива периоди, в които се чувствам зле, мисля си, че съм в някаква депресия, а пък в същото време знам, че нищо не ми се е случило в живота, на този момент нито ми се е случило нещо катастрофално, така че да промени целият ми живот, някаква загуба, много тежка трагедия, не, и седя и се чуда, добре, по дяволите от защо се чувствам така, какво ми има, какво се дължи това чувство на агония в мен. И всъщност години по-късно, когато започнах да се образувам повече на тези теми, когато се и сертифицирах като нутриционист, всяко нещо започна да има смисъл и аз всъщност да си давам отговор на всички въпроси, които съм имала през годините. Така че това е един симптом, който изобщо не е за подценяване. Хиляди пъти съм го казвала, че за мен менталното здраве е много... Не искам да ги категоризирам, кое е по-малко важно от другото и така нататък, но на първо място, ако си здрав ментално, ти ще бъдеш и здрав физически, но ако вътрешно не се чувстваш добре, ако в теб постоянно има едни такива тежки мисли, които те карат да си унил, да страниш от всички, да не се социализираш и така нататък, то това в повечето случаи означава, че наистина трябва да започнеш оттам, да обърнеш внимание на това, да си направиш едни изследвания, една консултация с ендокринолог, с психолог, с гинеколог, ако трябва, просто за да видиш какво не е наред с тебе, защото ти самия осъзнаваш, че всъщност няма причина да си тъжен, но по същото време се чувстваш по този начин. Сега нека преминем и към втората част на това видео, в която всъщност ще си говорим за моите лични съвети за това как да се справите с симптомите на инсулинова резистентност, на неща, които са най-вероятно ясни за всички, известни са и така нататък, но има причина да са известни, така че те работят и човек, стремейки се към това да се чувства по-добре и прилагайки тези методи, тези рутини в живота си, то може да наистина да постигне успех. Сега, преди всичко, аз винаги го казвам това нещо, задължителна е консултацията с специалист. Ние, освен ако
естествено не сте лекари и нали, едва ли не сами да се диагностицирате или нещо подобно, но да кажем, че не сте лекар, не сте медицинско лице, задължителна е консултацията с лекар. В случая, нали, говоря за ендокринолог, понякога, ако е поликистоза или нещо друго, задължително и гинеколог, но ендокринологът е човекът, който изследва вашите хормони, вашите витамини. Доста често, ако има излишък или недостиг на витамини, също може да бъде това причина за да се чувствате по определен начин, да имате определени симптоми. Човек, който преглежда вашата щитовидна жлеза. Човек, който знае какви изследвания да ви назначи, съответно какво лечение. Така че консултацията дори с повече от един ендокринолог е задължителна. Дори да се допитате до второ-трето мнение, наистина това е от голямо значение. Аз самата съм била неведнъж на ендокринолог и съм винаги оставала доволна от отношението, от прегледа, така че е хубаво дори да нямате някакъв симптом, така от време на време да се преглеждате, да преглеждате вашите хормони, вашата щитовидна жлеза. Сега, това беше първата стъпка, естествено. Повечето ендокринолози, разбира се, че прилагат към някакво лечение с лекарства. Аз за лекарства няма да говоря изобщо, понеже не съм лекар, не съм медицинско лице, не мога да предписвам каквото и да е, така че за лекарства няма да говоря в това видео. Аз като нутриционист ще говоря за начина на живот, който всъщност е нещо, нали, много важно и нещо, което може да помогне на всеки го за мен с всеки един проблем. Храненето е в основата на всичко. При инсулинова резистентност, какво препоръчвам аз? В началото е хубаво наистина да, когато започваш едно лечение, осъзнавайки, че имаш такъв проблем, е хубаво постепенно да се откъснеш от абсолютно всички вредни, бързи въглехидрати, които са в ежедневието. Ако си човек, който изобщо не ги приема, това е супер за теб, но ако си човек, който е свикнал наистина да приема такава храна, препоръчвам малко така бавно, за не изведнъж, но бавно да се разделиш с този вреден навик. Защото храната е ключова и с храната човек може да се излекува и да поеме контрол над своите симптоми. Какво имам предвид тук? Изключване на преработена храна, пакетирана храна, рафинирани брашна, рафинирана захар, бърза храна, алкохол, постоянен кофеин, кофеинови напитки. Говоря за много кофеин и така нататък. Всички знаем кои храни са вредни и кои не са. Какво препоръчвам пък като хранене? Аз съм огромен поддръжник на средиземноморската диета, за която съм говорила в предишното си видео, но това е начин на хранене, който се придържа към изцяло непреработена храна, богата на много протеин, на полезни въглехидрати, на полезни мазнини, които са много важни за нас жените, както и на фибри. Този начин си доставяте абсолютно всички важни макронутриенти и микронутриенти, витамини и минерали на своето тяло, както и доста често срещан симптом, който е подуването или възпалението, което може да стане и хронично възпаление, т.е. това представлява подуването на корема. Тази диета, средиземноморската диета, този начин на хранене е изключително полезен за такъв тип проблеми. Препоръчвам да се закусва преди да се пие кафе. Препоръчвам човек да се храни редовно, да не пропуска хранене. Препоръчвам човек да се храни в еднакви интервали от време, абсолютно всеки ден, така че да си създаде някаква рутина, която да кореспондира с неговия циркаден ритъм. Препоръчвам да се наблягат на солените закуски. Не е хубаво да се яде бърз въглехидрат така сутрин, когато нивата на кръвната захар са най-високи всъщност. Препоръчвам, когато се приема някакъв въглехидрат, той да бъде съчетан заедно с протеин и мазнини. Какво имам предвид? Например, решавате да снакнете банан за следобедна закуска, може да го комбинирате с ядки, с ядково масло или нещо подобно. Това се има предвид. По този начин тялото наистина приема по-добре приятия въглехидрат и нивата на кръвната захар не скачат толкова високо. Препоръчвам да се приемат достатъчно полезни мазнини, авокадо, зехтин, маслини, риба, ядки и семена.
Също така, една диета, кето диетата всъщност, която на всички ни е известна, доста често се препоръчва за хора с инсулинова резистентност. Аз по-скоро не мисля, че бих я препоръчала на когото и да е, защото за мен не е правилно да се изключват такава голяма група макронутриенти, каквито са въглехидратите. Просто за мен е по-правилно те бързите и лоши въглехидрати да бъдат заменени с бавните и полезни такива. Но ако, да кажем, се консултирате с диетолог на тази тема, е доста често, доста е голяма вероятността той да ви предложи кето диетата. Кето диетата, за тези от вас, които не знаете, е хранителен режим, в който се изключват абсолютно всички въглехидрати и те се заменят с мазнини. Тялото започва да използва мазнини, за да има енергия вместо въглехидрати. Друго нещо, което препоръчвам, всъщност е човек да изследва своята непоносимост, евентуално непоносимост към глутен и лактоза. В случая визирам даже повече глутена, понеже той като въглехидрат, доста често хората с някаква резистентност, с проблеми с инсулина, могат да имат и непоносимост към глутен. Не при всички е така, затова е хубаво да се направи или тест. В случая по-скъпите тестове, даже съм чела и някакви негативни мнения, че не отчитат правилно. Или, ако искате да не давате излишни пари за тестове, за непоносимост и така нататък, направете си един експеримент, спрете да приемате глутен за седмица до 10 дни и вижте как се чувствате. Ако сравнително се чувствате по-добре, по-леки, няма подуване, няма задържане на газове, такова неприятно чувство и така нататък, значи може да имат някаква евентуална непоносимост към глутен и тялото ви да се чувства по-добре без приемемо. Ако пък няма никаква разлика, то не виждам смисъл да се изключва и драстично да се спира приема на такива продукти. Между другото, нещо, което сега се сещам, че забравих да спомена, малко по-рано трябваше да го направя. Как всъщност се разбира, най-често лекарите казах, че пускат съответните кръвни изследвания, за да потвърдят дали имате инсулинова резистентност. Аз силно препоръчвам тест с насищане с глюкоза или обременяване с глюкоза. Предполагам, че всички сте чували за този тест, в който първо ти взимат кръв на гладно, след това пиеш глюкоза и после един или два пъти на определен интервал от време ти взимат пак кръв, за да видят всъщност тялото инсулина как реагира на приетата захар. По този начин най-лесно се разбира дали има някаква резистентност към глюкоза, приетата глюкоза, защото само ако така ти изследват глюкозата, без да се прави това изследване, това насищане с глюкоза, не е много точно. Ти не можеш да разбереш дали тялото ти реагира или не реагира по някакъв начин, когато просто ти вземат кръв на гладно. Затова теста с обременяването е много ключов тук. Казах за храненето, следващата стъпка, естествено, това е движението, заседналият начин на живот. По абсолютно никакъв начин не е добър, не е полезен за никого. Движение, дали с ходене в планината, ходене на фитнес, ходене на групови тренировки, пилатес, йога и така нататък. Всички знаем, че в днешно време всеки може да практикува най-различни спортове. Каране на колело, има всякакъв вид спорт, който е изключително благоприятен за метаболитни нарушения. Дори, пак казвам, не е задължително човек да има някакво заболяване или някакво неразположение, че да спортува и да изразходва енергия. Така че спорта наистина е ключов. Други неща, на които бих обърнала внимание, пак говоря за инсулиновата резистентност, това са работа върху стреса във вашия живот, подобряване качеството на съня. Съня е наистина много важен компонент. Аз доста често казвам, че го слагам и на първо място от всичко, защото всички знаем колко зле се чувстваме, когато не сме се наспали. Аз лично съм супер раздразнителна, постоянно ми се яде нещо, нямам никаква енергия, ставам така свръхемоционална, бих казала. Аз рядко имам случаи, в които да не съм се наспала, но в малкото случаи, в които това се случва при мен, наистина е много неприятно, така че се старая да се грижа много за качеството на своя сън. Аз мисля да направя отделно видео, в което да говоря само за съня, понеже там има много неща, за които искам да кажа. Сега просто го споменавам като важен компонент за това да регулирате своята инсулинова резистентност.
Стреса, той също е ключов, разбира се. Стрес в личен план, в професионален план няма значение. Понякога стресът може да стане хроничен, т.е. това е стрес на клетките, когато не предприемем на време мерки за своето здраве, за всякакви симптоми, които виждаме, че имаме, че не се чувстваме добре, че имаме, да кажем, лоши изследвания и така нататък. Тогава може стреса да стане хроничен, вътрешен. Не е нужно, нали, да се чувстваш ти притеснен за нещо на момента, че да имаш хроничен стрес. Не, той просто си става постоянен такъв стрес, който тялото ти изобщо не е спокойно, отново имаш нарушен сън, трудна концентрация, постоянно чувство за умора, склонност към изпадане в депресия, агония, да се осамотяваш, да не се социализираш и така нататък. Все неща, за които трябва да се грижим повече. Сега всъщност искам да ви прочета няколко интересни факта, които успях да намеря и с това да привършим това видео. Така че надявам се и на вас да са интересни. Аз ще си поглеждам така от лаптопа. Първият факт. Ново проучване от университет в САЩ, няма да чета цялото име на университета, идентифицира ранен етап пред диабета, при който човек все още има нормална глюкоза, но вече сериозна инсулинова резистентност, увреждане на бета-клетките и признаци на сърдечно-съдова болест. Това откритие означава, че можем да идентифицираме проблема години преди диабета. Точно както казах и в началото на видеото, инсулиновата резистентност е предшественик на преддиабета, който е предшественик на диабет тип 2. Така че с навременно поемане на грижа, на отговорност, може наистина да се избегне евентуалното развиване на диабет след време. Другият факт, който искам да ви прочета, е това, че инсулиновата резистентност е масово разпространена. Отново над 40% от възрастните. Тук е интересно защо се споменават само възрастните, като според мен даже напоследък повече млади хора чувам и виждам, че са диагностицирани с този проблем. Това показва, че състоянието изобщо не е рядко и изключително често срещано в популацията. Да, така е. Следващият факт е, че всъщност се смята, че инсулиновата резистентност се развива между 10 и 15 години преди диабета. Тоест, това е тялото така доста рано започва да сигнализира, че нещо в него не е наред, което я прави идеален предпазен сигнал, ако бъде открито на време. Именно това исках да кажа и аз. Нови методи за ранна диагностика. Има разработени нови AI модели, които използват само няколко прости параметъра, като кръвна захарна гладно, обиколка на талията, възраст и така нататък, за това дали да се покаже евентуалното наличие на инсулинова резистентност. Със сигурност има много неща направени от изкуствения интелект, но аз някакси съм си поддръжник на това човек да ходи на преглед, да си пусне кръвни изследвания и така нататък, защото колкото и да е развит изкуствения интелект, нали, все още не мога да му вярвам и чак на 100% за такива неща, даже малко ми е страшно да му вярвам, честно казано. Другите факти малко са неща, които вече казах, така че мисля да не ги чета. Общо взето, съобщението ми, което искам да отправя към всички вас, които имате инсулинова резистентност или пък нямате инсулинова резистентност, важно е всички да сме осведомени и да знаем за тези неща. Съобщението ми наистина е, че това е състояние, което може да бъде контролирано. Изобщо не е за подценяване, защото, както стана ясно, може да доведе до преддиабет, диабет, сърдечно-съдови проблеми, проблеми с черния дроб, проблеми с панкреаса и общо взето проблеми всякакви. Но поет ли е контрол от ваша страна, било то с подобряване качеството на живот, хранене, движение, прием на подходящи витамини и добавки, регулиране на сън, регулиране на стрес, редовно ходене на прегледи и пускане на кръвни изследвания. Аз силно вярвам, че върху този проблем може да бъде повлияно в положителна насока. Така че апелът ми е наистина да се грижите по-добре за себе си, да винаги, когато усетите, че имате някакво неразположение, да предприемате мерки, защото просто тялото ви винаги ще ви сигнализира, че нещо с него не е наред.
Така че не се преуморявайте, не подценявайте различни неща, които усещате и със сигурност не губете и вяра, защото, пак казвам, абсолютно всичко е постижимо. Ще се радвам да харесате, да коментирате това видео. При въпроси винаги може да ми пишете или тук, или в моят Инстаграм, където също съм редовна, качвам полезни съвети, рецепти, рилчета и така нататък. Така че може да ме последвате и там. Ще се радвам да се абонирате за моя YouTube канал. Старая се да качвам по-често на различни теми. Също така, ако са ви интересни дадени теми, може да ми дадете и идея за следващо видео. Благодаря ви от сърце, че изгледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно и интересно и ще се видим в следващото.